Районът на морските общини Каварна и Шабла е богат на културно-историческо и природно наследство с находки от всички исторически пластове от неолита насам. Тракийско, римско, византийско и средновековно време, както и българското възраждане, са напластявали култура и ценности. Високата културно-историческа и познавателна стойност на уникалните културни паметници са обект на изследвания и основа за конкурентни туристически продукти. Античното бизоне, нос чиракман, е споменато от редица антични автори. На това място е съществувало селище на тракийско племе, което е улеснило гръцките колонисти от Месемврия през 7 век преди Христа, когато те са разширявали диаспората си. Днес на нос чиракман, който е на 3 км южно от Каварна, се намират останките от крепостна стена. През античността и средновековието градът е важен икономически и културен център. През 14 век Кървуна Каварна и близкият град Калиакра са главните градове на Кървунското княжество. Първите археологически проучвания на нос чиракман са проведени през 1929 година. През 2016 година разкопките са подновени и продължават ежегодно, като са открити множество монети, накити, костени предмети, керамични тежести и други, свидетелстващи за богатия живот, кипял на платото. Районът около Каварна не е пренаселен и това позволява запазване на автентичния вид, позволявайки развитието на много видове туризъм, които способстват за по-добрата конкурентоспособност на местните туристически обекти. Възможностите са разнообразни, като туристите могат да избират от многобройните оферти на затворените туристически комплекси, предлагащи туристически услуги на най-съвременно ниво, до къщи за гости, които позволяват пълно уединение и спокойствие. Историческият музей на Каварна се намира в центъра на града. Експозицията му проследява историята на града от 5-6 век до 1940 година. В нея са изложени предмети, които отразяват културата на племената и народите, населявали Добруджа. Музеят представя също така най-големият старобългарски керамичен център в Европа, разкрит край село Топола. Тук могат да се видят и съкровища от антични, византийски, венециански и западноевропейски монети, илюстриращи икономическите и политически контакти на Кървунското княжество с Черноморския и Средиземноморския свят.
музея се намира реставрираната турска баня от 16 век. Тук е разположена експозицията Добруджа и морето, която разказва за морската история на региона. Изложени са каменни котви, монети и златно тракийско съкровище, открити по бреговете на Добруджа. Старинните чешми са уникален акцент в архитектурата на град Каварна. От тях са запазени 6. Най-стара е градската чешма, която датира от 15 век. Тя се намира до хамама и за нея се носи легенда, свързана с трагична любов между момък и девойка. Поверието гласи, че водата на сребърната чешма има пречистваща сила. Каварна има и свой етнографски музей, който включва предмети от бита на каварненци, народни облекла от различни етнографски групи и накити. Комплексът е открит през 1984 година. Помещава се в стара реставрирана къща с красив двор, която е преобразена в музей на градския бит. Тя е била собственост на каварненско семейство, което е живяло в края на 19 век. Състои се от къща-музей, възстановена чехларница, работилница за дантели и дворна среда. Интериорът запознава посетителя с най-типичното за градския бит от края на 19 и началото на 20 век. В експозицията са отразени характерните черти на основните етнографски групи население в този край – добруджанци, гагаузи и котленци. В близост е и нос Калиакра, най-източната точка на българското Черноморие. В една от пещерите на нос Калиакра има музей, в който посетителите могат да научат повече за историята и развитието на крепостта Калиакра през годините. Калиакра е природен и археологически резерват, на територията му има много защитени видове, запазени са и останки от крепостната стена и баня.
При археологически проучвания на Калиакра са открити над 2000 различни артефакти, постъпили във фондовете на исторически музей Каварна. В последните години най-значимите открития са татарската плячка, представляваща съкровища от сребърни и златни монети, апликации, катарами, копчета, обеци, пръстени и други уникални експонати, открити на нос Калиакра през 2018 година, и пръстенът на Георги, един разкошен златен пръстен, вдига още малко завесата над историята на една от българските столици – Калиакра. Разкошното бижу с надпис, изображения на гълъб и монограми от двете страни е открито в царския некропол в града на Деспот Добротица. Нос Калиакра е едно от най-живописните места на българското Черноморие и е сред първите защитени територии в България като природен резерват. Той обхваща площ от 688 декара степни територии и впечатляващи скали над морето с множество пещери. Богатството на птици се дължи на Вия Понтика, миграционният път на птиците, преминаващи над района. В археологическо отношение нос Калиакра е класически античен и средновековен укрепителен център, столица на Добруджанското деспотство от епохата на Второто българско царство. В миналото те са били 12 разположени по дължината на долината към морето. Мените сведения говорят за мощен средновековен град, в който владетелят сече собствени монети и превръща крепостта в църковно средище. Днес резерватът Калиакра е един от 100-те национални туристически обекта на България. В района на Каварна се намират и едни от най-живописните плажове на българското Черноморие. От северната страна на нос Калиакра се намира малък залив, наречен Болата.
Приказното кътче от крайбрежието на Каварна е съхранено в своя автентичен вид, което допълва богатството на това неповторимо място. До върха на скалната стена се стига по стръмна пътека, откъдето се открива невероятна гледка към цялата Клисура. През залива минава и Вия Понтика, един от главните миграционни пътища на прелетните птици, през който през пролетта в България долитат около 400 вида птици. Представлява тясна клисура, врязана в брега. Откъм сушата тя е обградена от скали с издълбани в тях пещери. В тях са открити останки от антично селище и свидетелства за живот от 400 години преди Христа. Открит е Малтийски кръст, който свидетелства за търговията на Второто българско царство с Венеция и Генуа. Тук са открити жертвени камъни, каменни кръгове и скални пещери жилища. Изключително красивата плажна ивица е известна и като място за гмуркане. Заливът Болата е част от клуба най-красивите заливи в света. Близкото село Камен бряг е популярно сред туристите като мястото, на което посрещат July Morning. На 2 км от село Камен бряг се намира Националният археологически резерват Яйлата, където са направени множество археологически открития. Счита се, че заливът между тях някога е бил използван за пристанище, тъй като по дъното са намерени множество котви. Национален археологически резерват Яйлата е приморска тераса с площ 300 декара, отделена от морето с 50-60 метрови скални масива. Разнообразен е растителният и животинският свят на Яйлата. Тук гнездят и преминават за зимуване към бреговете на Африка над 178 вида птици и са регистрирани 270 вида растения. Местността Яйлата е обявена за археологически резерват през 1989 година.
Тук се намира пещерен град от 101 жилища, заселени още през 5-то хилядолетие преди Христа. 3 некропола от 3 до 5 век са издълбани в скалите. В северната част на голямата яйла се намира малка рано-византийска крепост, изградена в края на 5 век. Частично са запазени 4 кули и една кула порта. От античността са съхранени още светилище, жертвени камъни, винарни, 4 вкопани гробници и други интересни артефакти. В близост до Каварна се намират още село Българево, известно със сладките си пъпеши, където ежегодно се празнува празника на пъпеша. Това е най-близкото населено място до нос Калиакра. Намират се в близост до комплекс Русалка, местността Дълбока с известната мидена ферма, както и до местността Болата. Освен с хубавите плажове и историческите си забележителности, Каварна и районът привличат туристите с богатия си културен календар и традиционни събития като Миден и рибен фест, Седмицата на морето, театрален фестивал на любителските театри, Българево рок, село Българево и други. На север продължаваме към Шабла. Град Шабла е разположен на 7 км на запад от нос Шабла. Самият нос е с височина до 10 метра над морското равнище. Шабла е известна чистата и безкрайна плажна ивица, морския хоризонт и дивата природа. Шабленският езерен комплекс включва 2 съседни крайбрежни езера тип Лиман. Шабленското и Езерецкото, които са свързани помежду си с изкуствен канал. На изток езерото е отделено от морето с къса ивица от пясъчни дюни. В близост до езерото се намира и Шабленската Тузла, известна с лековитата си кал. Дуранкулашкото езеро се намира недалеч от българо-румънската граница до село Дуранкулак. Представлява естествено, лиманно, крайморско, полусолено, безотточно езеро с запазен естествен характер. В района на езерото се срещат 5 ендемични растения за Балканския полуостров и други 27 вида с важна международна и национална консервационна значимост.
Дуранкулашкото езеро и съседните Шабленски езера формират заедно най-многочисленото съвременно зимовище на застрашената от изчезване в световен мащаб червеногуша гъска. Природният комплекс е разположен на миграционния път Вия Понтика и осигурява благоприятни условия за хранене и почивка на редица прелетни видове птици. Зеленият образователен център е разположен в уникалната сграда на старото училище на град Шабла. Масивната каменна постройка датира от началото на 20 век и се отличава с монументална архитектура и висока естетическа стойност. Сградата и прилежащият й парк са обновени и адаптирани за образователен и промоционален център за природозащитна и туристическа дейност. Експонираната в една от залите постоянна археологическа експозиция от селищната могила Големия остров в Дуранкулашкото езеро разказва за археологическия комплекс, популярен с най-старата каменна архитектура в континентална Европа. С най-големия в света проучен праисторически некропол от новокаменната и каменно-медната епоха през 6-5 хилядолетие преди Христа и с единствения на Балканите елинистически пещерен храм на великата богиня майка Кибела и с изследваното старо българско селище с некропол от 9-10 век. Централната част на град Шабла впечатлява с интересния микс от исторически паметници и културни забележителности. Гостите на града могат да се запознаят с паметниците на Васил Левски, на Иван Загубански, на селския бунт от 1900 година, паметна плоча на откараните добруджанци в Молдова през 1916 година, както и с паметни плочи на загиналите в заключителния етап на Втората световна война. Интерес представлява и храмът Свети Великомъченик Харалампий, трикорабна базилика, изградена изцяло от камък. Най-старите икони в него са от 1857 година и са рисувани от известният в Добруджа зограф Захари Цаньов от град Трявна. Обстановката в храма впечатлява с особената светлост, създавана от белият мрамор и златистият бронз на иконостаса.
Всяко населено място има своя специфика, своя уникалност, изградена от впечатляващи елементи, пъстра мозайка от ярки цветове. Шабла и нейният фар са именно такова съчетание. Минавайки през времето, тяхната история е обща, едно неделимо цяло. Началото е някъде около 4 века назад. Той е най-старият и най-красивият фар по българското черноморско крайбрежие. Проектиран е от френски специалисти с височина от 32 метра, а гръмоотводът му е с позлатен връх. Почти 3 века шабленският фар предпазва корабите от затъване в плитчините и от сблъсък в съществуващия подводен риф. Много близо до фара се намира античната крепост Кария, която историците описват и като древно пристанище. Руините на Кария все още ревниво пазят своите тайни. Плажната ивица в региона на община Шабла е изключително красива и живописна. Посетителите на къмпинг Добруджа и плаж Езерец могат да се наслаждават необезпокоявани на безкрайната плажна ивица, морския хоризонт и дивата природа. Плажните ивици на Дуранкулак и Крапец се сливат и преминавайки край Дуранкулашкото езеро, представляват интересен туристически маршрут. Това е едно от най-красивите места по българското Черноморие. По северните плажове често духа силен вятър и това е чудесно условие за любителите на морските спортове, свързани с вятъра. Шабленската Тузла е естествена лагуна, разположена южно от Шабленското езеро. Представлява солено езеро, формирано основно от просмукването на солени морски води под пясъчните дюни. Разположена е на 4 км източно от Шабла и отделена от морето с високи пясъчни дюни. Освен скалолечебното си приложение, Шабленската Тузла е позната и с природозащитната си значимост. Разположена на миграционния път Вия Понтика, Шабленската Тузла и прилежащите й територии дават убежище на 198 вида птици през всички сезони на годината.
Красивият и живописен бряг на село Тюленово се намира на около 12 км от град Шабла. Регионът е известен с уникалния си бряг и пещери, с прозрачна морска вода и неповторими природни гледки. Скалната арка на брега край село Тюленово е изключително красиво и запомнящо се място. Името на селото е дошло от живеещия някога в скалните пещери по крайбрежието тюлен монах. Днес Тюленово е популярно и се посещава от любителите на екстремни спортове, подводен и пещерен туризъм, водолази, сърфисти, делтапланеристи. Мястото е уникално и по своето биоразнообразие.